Здравейте, приятели! Ето това тук пред мен е гъбата анасонка или анасонова миризливка, или как да кажа още. Изключително силно мирише на анасон. Тук има още няколко. А ето тук преди тази, до нея имаше ето тази, вижте как изглежда отдолу. Много специфичен цвят, малко така синей зеленей може би, сино-зелено. Намерем се в Родопите на 1500 метра над морска височина на 1 септември 2022 година. И ето как изглеждат тези гъби. Води се ядлива гъба, но как да кажа, изключително силно мирише на анасон. Лично аз не съм я опитвал и за момента не бих, тъй като не съм толкова фен на анасона като цяло. Пълнището е плътно. Сега имам нож, но просто ще ви покажа. Ето, плътно тук, пък вътре има една леко кухина, да, ето. Отбе се видя. Сега ще учупя така малко, също да видим как е, да. Жилава шапка, жилави ламер. Ето как изглежда. Изключително силна миризма на анасон. Анасонка. Целта ми е с този видеоклип е да ви я покажа. Надявам се. То най-добре е така, освен самата големина, тъй като тя не расте толкова, не става, самата шапка не става много голяма, доколкото знам, до около 7-8 см в диаметър говоря. Тази тук в момента може би е около 4-5-4. Силната миризма определено така помага за правилното определяне, но този видеоклип не е толкова образователен, колкото развлекателен, и целта му е да ви покаже богатство на гъбите в България. Вижте там какви ви има, там са коралките, тази логачка и така. Тук зад мен също има и други видове, и тук има и още от нея. Сега малко така да ви покажа, там още няколко вида. Имаме голямо разнообразие в момента в тази иголисна гора. Палец нагоре. Може да разгледате другите видеоклипа. Долу в описанието има различни видеоклипове за гъби. Всичко добро от мен и чао-чао!